Добър вечер! Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. Отменена е грипната епидемия във Варна и областта. Село Звездица ще има нов квартал, решиха съветниците от Комисията по архитектура към Варненски общински съвет. С европейски пари започва ремонт в две професионални гимназии във Варна. Отмениха грипната епидемия във Варна и областта. От 7 февруари се възстановяват учебните занятия във всички училища. Решението беше взето днес от областната комисия за борба с грипа. Грипната епидемия във Варненска област е отменена. Това реши на свое заседание областната комисия за борба с грипа. Всички учебни занятия се възстановяват от сряда, когато започва втория учебен срок за учениците. Междувременно от РЕЗИ съобщиха, че във Варна болните от грип и остри респираторни заболявания намаляват. Към момента регистрираната заболеваемост е 178 на 10 000 души, като за сравнение седмица по-рано тя е била 198 души на 10 000. Все още обаче в групата от 0 до 4 и от 30-64 годишна възраст има леко повишение на болните. От здравната инспекция припомниха, че при обявяването на грипната епидемия на 30 януари броят на болните е бил 665. По време на пика са доказани предимно носители на грипен вирус Б. Имало изолирани случаи на свински грип, като единият пациент е бил дете. От 7 февруари се възстановяват плановите приеми в лечебните заведения. Остава в сила забраната за консултации и свиждания, както и забрана за масови събирания. Стриктният филтър в детските заведения също ще се запазва, съобщиха още от РЕЗИ. Следващото заседание на областната комисия за борба с грипа е на 9 февруари. Електронна система намали опашките в регионалната здравноосигурителна каса във Варна. Целта на системата е да подобри обслужването на гражданите и работата на служителите на касата. Система за управление на опашките беше въведена в регионалната здравноосигурителна каса във Варна. Устройството предлага 7 вида услуги. В зависимост от избрания вариант, системата издава хартиен билет на всеки посетител. Той съдържа код на услугата и пореден номер, а електронно табло показва номерата от бележката, стаята и гишето, на което предстои да бъде обслужен клиента. Новата система премина 2-седмични тестове, след което и заработи вече всеки ден. Гражданите свикнаха много бързо с нея, тъй като тя е въведена и на други институции в града. Улеснява ли ви тази нова система? За първи път използвам. Сигурно. Много улеснява, разбира се. Да, добре е с номера. Преди това е имало повече опашки. Сега с номерата, всеки си знае номерата. Добре е. Целта на системата е не само да намали опашките, но и да подобри организацията на работа в здравната каса. Не случайно новата компютърна система беше внедрена в 4 офиса, няколко работни места в 4 офиса. Това са неврологичните точки на здравна каса Варна, т.е. там, където през деня преминава най-големия клиентопоток. Сред най-натоварените офиси на касата е този, в който става заверката на рецептурни книжки и протоколи. Тук е и мястото, където опашките са най-дълги, а напрежението сред чакащите най-голямо. Само за няколко дни новата система значително улесни и гражданите, и самите служители на здравната каса. Зрител на телевизия Черноморе се обърна към нас с молба за съдействие. Поводът е пътната отсечка между селата Орешак и Каменар във Варненска област, която е в тежко състояние. Нашият зрител Игнат Митев се обърна към медийна група Черноморе за съдействие по въпроса кога ще бъде ремонтирана пътната отсечка село Орешак – село Каменар във Варненска област. Проблемът е ежедневен за хората, които живеят постоянно в село Орешак и работят във Варна. За да щадят автомобилите си, шофьорите използват заобиколен маршрут, което увеличава пътя им с около 2-3 км. Ами проблемът е такъв, че от доста години, може би 7-8 години, никой не минава от тук, защото на няколко места има големи дупки и обикаляме. Отразява ли се на състоянието на колите ви, ако хората минават? Не се отразява, щом попаднеш в дупката, особено когато не се вижда твърде, или пък снякът има, не знаеш какво има там, не забравя се къде. Това е. Пътят Орешак Каменар е общински и с неговото поддържане е ангажирана съответната община. Отправихме въпроса към община Аксаково, на чиято територия се намира село Орешак. Оттам обясниха, че реновирането на пътната отсечка е заложено в инвестиционната им програма и бюджета за 2018 година.
тъй като тя започва от третокласен път, минава през цялото село Орешак и тогава излиза за село Каменар. Точният ред за извършване на ремонта ще бъде определен на пролет, обясниха от пресцентъра на община Аксаково. От утре учениците от основно училище Антон Страшимиров и от професионалната гимназия по икономика доктор Иван Богоров ще бъдат преместени в други варненски училища, тъй като общата им сграда ще бъде ремонтирана и модернизирана по европейски проект. Основен ремонт ще бъде направен и на професионалната гимназия по горско стопанство и дървообработване Николай Хайтов. Над 1800 ученици ще се ползват от модернизирана база в професионалната гимназия по горско стопанство и дървообработване Николай Хайтов и в професионалната гимназия по икономика доктор Иван Богоров във Варна. Това ще се случи благодарение на проект по оперативна програма Райони в растеж от настоящия програмен период, който е на обща стойност близо 2 милиона и 800 хиляди лева. 420 хиляди лева е националното съфинансиране, останалите са осигурени от европейската програма. Специфични цели. Подобряване качество на образователната среда на професионална гимназия по горско стопанство и дървообработване Николай Хайтов и на професионална гимназия по икономика доктор Иван Богоров, град Варна. Повишаване на прегледаемостта на учебните заведения чрез доставяне на съвременно оборудване и обзавеждане, необходими за професионалното обучение. Основните цели са да се реконструира сградният фонд, да се подобри енергийната ефективност, да се създаде достъпна архитектурна среда и да се създадат условия за целодневна организация на учебния процес. За да се реализират целите, се налагат и някои организационни промени. Учениците на Страшимиров и професионална гимназия по икономика учат в една и съща сграда, която е обект на интервенция по този проект. Това налага учениците на тези две училища да бъдат преместени, за да могат да започнат дейностите. Учениците на професионална гимназия по икономика Богоров са преместени всички в сградата на основно училище Стоян Михайловски. Учениците от основно училище Антон Страшимиров ще бъдат преместени в училищата Никола Въпцаров и Неофит Бозвели. Тези от професионалната гимназия Николай Хайтов няма да бъдат премествани, тъй като там ремонтите ще се извършват по корпуси. Изпълнението на проекта започва от 7 февруари, срокът му за приключване е 14 месеца. Предстои разширяване на село Звездица. Около това предложение се обединиха общинските съветници от Постоянната комисия архитектура. Съветниците одобриха още и разширение на гробищния парк и улична регулация в квартал Галата. Общинските съветници от Постоянна комисия архитектура се обединиха около идеята да бъде разширено село Звездица, като одобриха предложените подробен устройствен план и план за регулация и застрояване. Теренът е подходящ за ниско жилищно строителство до 10 метра, като се предвижда изграждането на прилежаща улична мрежа. Чрез локално платно ще бъде осигурен достъп до всички имоти. Терените са частна собственост, но и заданието за изграждане на подробен устройствен план и план за регулация и застрояване е на частен инвеститор. Предвидено е да бъде обезпечен достъпът на автобуси от градския транспорт. Планирани са също така джобове за поставяне на контейнери за смет и съответните уширения за достъп на сметоизвозващите автомобили. Съветниците одобриха също подробен устройствен план и план за регулация и застрояване на имоти, отредени за разширение на гробищния парк и улична регулация в квартал Галата. Към досегашното гробище, чийто капацитет е запълнен на 99%, ще бъдат прибавени нови 4 декара. Става дума за бивши военни терени, които държавата предостави на община Варна. Интерактивни карти показват потенциалния риск от наводнения. На сайта на басейнова дирекция Черноморски район е онагледен обхватът на заливане. Всеки може да види дали имотът или обектът му попадат там. Всички райони, които са под заплаха от наводнение, са отбелязани в интерактивна карта. В интернет страницата на басейнова дирекция Черноморски район е онагледен обхватът на заливане. Всеки обикновен човек може да види дали имотът или обектът му попадат там. Всяко едно инвестиционно намерение също следва да се съобрази с риска от наводнение. В интерактивните карти са показани елементите на риск, които могат да бъдат засегнати. Това са жилищните райони, стопанската дейност, защитените зони. Директорът на басейнова дирекция за Черноморски район Десислава Консулова коментира пред телевизия Черноморе тенденциите за повече валежи и катаклизми през последните 20 години.
Като повече катаклизми, принципно всички сме свидетели на климатичните промени, които се случват. Ако интензивността на валежите до сега е била една, в момента се забелязват за прекалено кратък период огромно количество валежи. Тази карта и, както казах, плана за управление на риска от наводненията към настоящия момент не разглежда дъждовните, така че това моделиране е направено не на база на дъждовни наводнения. Те първо предстои да бъдат разгледани дъждовните наводнения. На база на тези карти съответно е разработена програма от мерки и в крайна сметка, за да се постигне, нали, предотвратяване на риска от наводнения. Районите с значителен потенциален риск от наводнение, определени от анализа на басейнова дирекция Варна, са 8 за Шуменска и 4 за Търговищка област. Това са селища, уязвими зони при наводнения. 4 автомобила с кучета и котки, част от тях от Варна, бяха спрени на границата. Домашните любимци са били предназначени за осиновяване в страни членки от Европейския съюз, съобщиха от Българската агенция по безопасност на храните. Едното превозно средство е било натоварено с 34 кучета, като само 19 от тях са преминали предварителен ветеринарно-медицински преглед. При проверка в обекта, от който произхождат кучетата, няма представени документи за собствеността на животните. Второто превозно средство е било натоварено с 30 кучета и котки, отглеждани и идващи от частни домове и приюти от цялата страна и пътуващи до Германия. С над 12% ще бъдат увеличени заплатите на локомотивния персонал на БДЖ, съобщиха от пресцентъра на дружеството. Увеличението се определя в зависимост от заеманата длъжност. Подробностите. Съветът на директорите на БДЖ прие решение за увеличение с 12,5% на трудовите възнаграждения на локомотивния персонал в дружеството. По този начин заплатите на всички служители в Националния железопътен превозвач ще бъдат повишени, считано от 1 януари 2018 година. Увеличението се определя в зависимост от заеманата длъжност и варира от 11 до 12,5 на 100. Това съобщиха от пресцентъра на БДЖ. Въведената бонусна система за локомотивния персонал в БДЖ товарни превози се запазва. Локомотивните машинисти в пътнически превози са 651 души, а помощник машинистите са 237. Служителите в администрацията са 424. Днес с военен ритуал и тържествено вдигане на националното знаме започнаха честванията на 140-та годишнина от освобождението на Бургас от турско робство. Церемонията беше пред сградата на общината, а на нея присъстваха военнослужещи от гарнизон Бургас и представители на държавната и местна власт. Строят на представителните блокове на военноморските сили, сухопътни войски и военновъздушните сили беше прият от началникът на щаба на флотилия бойни и спомагателни кораби капитан първи ранг Велко Велков. След това бяха положени венци и цветя на паметника на руските освободители. Към новините от света. Разширяването на Европейския съюз с държави от Западните Балкани през 2025 година не е срок, а реалистична възможност. Това заяви върховният представител на Европейския съюз по външната политика и сигурността Федерика Могерини на пресконференция по повод приета днес от Европейската комисия стратегия за региона. Географски Западните Балкани принадлежат на Европа. Ясно е, че имаме общо бъдеще в Европейския съюз. Това е основното политическо послание в стратегията, представена днес. Това важи за всички 6 държави от региона, поясни Могерини. Още новини от света вижте в следващата хроника. Консерваторите и социал-демократите в Германия, които преговарят за подновяване на широката коалиция помежду им, са се споразумели за повече инвестиции в еврозоната и прекратяване на антикризисните бюджетни мерки на строга фискална дисциплина. Срещите на двете партийни делегации продължиха в понеделник, отвъд доброволният краен срок в неделя, с надежда днес да представят управленската програма за бъдещото правителство. На Малдивите е обявено извънредно положение за срок от 15 дни на фона на политическата криза в страната. Правителството вече замрази работата на парламента и нареди на армията да противодейства на евентуален опит на Върховния съд за импичмент на президента Абдулай Ямин.
Силите за сигурност влязоха в сградата на Върховния съд, а бившият президент на островната държава, Мамун Абдул Гайун, е задържан. Преди това съдът постанови, че Гайун и няколко опозиционни лидери трябва да бъдат освободени, но президентът отказа да уважи съдебното решение. Извънредното положение дава на службите за сигурност допълнителни правомощия да извършват арести. Паника настъпи на Уолл Стрит, след като индустриалният фондов индекс Dow Jones се срина за по-малко от част с 1500 пункта, след месеци еуфория, изтъквана редовно от президента Доналд Тръмп. След леко повишаване, последвало срива до затварянето на борсата Dow Jones, загуби 4,6%, най-големият спад след финансовата криза от септември 2008 година насам. Белият дом реагира с уверението, че вниманието на президента Тръмп е насочено към дългосрочните фундаментални показатели на икономиката, която остава изключително силна. В нашия град на 7 февруари очаквайте кампания, която не иска пари, а стари мебели, тръгва от Варна. Повече за инициативата и за възможностите за реализация на хората с увреждания на пазара на труда у нас ще научите от репортажа на Магдалена Петрова и оператора Рангел Балабански от Дневния център за пълнолетни лица с увреждания Ривиера. Състоянието на кожата сигнализира за сериозни здравни проблеми. Как да разпознаем сигналите, ще разберем от разговора с дерматолога доктор Янита Михайлова. В минутите за култура ще видите срещата на Кирил Аспарухов с познатия от музикалните формати поп-изпълнител Георги Кючуков. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. В 20 часа започват спортните новини с водещ Красимир Николов. От мен и от целият ни екип. Хубава и спокойна вечер!